Кои да е, обичая дори не казване. Да я пази всеки ден. Обичай, сама не оставяй. Дори да те ядосва да крещи, обичая, защото като мен ще те боли. Ах ти дилео, брат! Ще те боли. Ще те боли. Ще те боли. Почвай. Кога почваш? Ама заби, чакай. Това много бързо, ако стана. Стай ритъм само, спокойно. Вафела, брат, мисля. Ти си го пуснал 2 хикс. Давай. Моята любов ти повярвам, като говоря се разпадам. Едно не обещавам, да спра да я обичам. Нека всичко си остане между нас. Не разказвай, че съм се обаждал, ако ти си новия в сърцето и брат ти го казвам, не пускай ръката и обичай я каквато и да е, обичай я дори да казва не спирай да я пази всеки ден, не оставяй, обичай, сама не оставяй, дори да ядосва. Това стана 2 хикс, 3 хикс, бе, чакай малко. Какво направи, че интернетът ти Аз въздух тук не мога тук. Ще те боли. Аре, обичай. Бягай, това са 15 бързо. Рико, кажи, че го имаш записано, брат. Имам го. Имаш ли го? Аз морам си да се после. Чакайте да ви кажа нещо, бе.